И така, уважаеми приятели, скивайте, почти вече конструкцията е готова. Тук закланахме едно котенце от Kaufland, алуминиевите конструкции, долу тухлите от комшийката, от тук от мазичката, дед беше, плочките и тук едни елементи, сега си ги прибера вкъщи. Ето и нещо вече го захванахме, е така вещина ще бъде. И тук вече постепенно, почти сме разчистили, по-дребните работи днеска ще ги махна или утре. И тук отзад има едни работи да се чистят. И вече става чистичко. Чистичко и спреднато. Тук ще разчистваме още малко. То има още съвсем малко тук, деца казва работа, ама не е проблем. Я само ето и да го прибера и тук, че сега... А! Така. Тук сега всичкото и ще заминава за Иваново в най-скоро време. Дървената части. Ето, тук е други работи има. Димитровчето вече прицъфтя, а то падна първия сняг, ама слабичко. Слаба работа. Тая плочка, дето се укрепвам, всеки път ми се разпилява от вятъра. Еме, ето вижте как е фанато. Котенцето е специална плоскост. Котките малко се точат ногтите, ама карай. И тук от сам да видите как е. Ето как е фанато, так догоре. Почти на еднаква височина са. И тук вече ще разпределяме нещата. Опа, ще ми се закачи нещо бодливо. И това е. А, ето моето писки пак ляга, където не трябва. Пс, пс, пс. Писанке, пс, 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 пс. Що лягаш, дето не трябва, ма? А? До година ще няма лягаш вече тук, а? Багабонче.